на световния економически форум в Давос, колко струва да си наймеш проститутка, само да ви кажа, само там ние събаровците са не само властно и пари, пренатоварен е графика на агенции за проститутки, един час струва, няма и 1500 лева, ако искате за 24 часа, няма 6 бона и половина, плащате, всичко е наред, така че